Здравейте YouTube, аз съм Hunter47, ние сме Star Gaming. Това е Battleslay HD. Ние сме в сървъра, който се казва, как се казва? Супер BG Craft PvP. Добре. Да, Тимто. Ще почнем първият епизод на Survival. Оу! Яко ме удари. Аз. Ей, ще и ба. Ай, О, чакай, къде си? Дюго, Имам. внимайте за да не те уби. Ай, ще му убитя тя. Бягай! Как бягаме като някой. Тук що ли пуска с китове, няма нищо. Не, по-яко. Помня по-якото. Бедрок. Бех някакъв Къде? бедрок. What the fuck? Видя ли го е? Да, бе. Аз съм за тебе. Аз се свърчах като някаква стела тук. Това да събираме... Аз чувам да събирам дърво, ела. Аз ще търся храна. Но той има ларпо. Отиди да вземеш храна, аз ще събирам дърво. И нямам меч. Аз за ти дора да събирам дървета. Ще събирам малко дърво, ще направя един дървен меч. Аз ще събера от бялото. Хубаво се. Айде с бял дърво ще направим къща. Да, по-яко е. Гледай някой да не дойде. Чай, не колко хора сме в сървъра. Те някакви тапаци тук. Пък ако не убият, какво ще не вземат? Нищо. Аз имам 11 от бялото. Ще се направя такова с брадва. Чувам ларпо. Добре. Ларпо. Готово, там съм. Вземи доста храна. Вземи много храна. Защото няма нищо на ларпо. Ще се спавнат спокойно. Ето буквално няма нищо. Да. Значи, тук няма никаква храна. Нищо съм човек. Добре, сам да нямам храна. Ох, чакай, ще пратя тъпа, ако не се разчита сега. Аре, нали написах такова бе? О, аз се телепортирах в тебе. И аз имам кратен тебе. Аз имам 2 меча. Аз имам един меч. Айде събирай дърво, колко бял дърво имаш? Аз го направих на дъски, 42 дъски имам. Май ще събира малко дърво. Мисля да... Събирай, ти нямаш ли брадва? Нямам. Чакай, ще се направя. Ето си ми моята, аз ще направя. Трябва да работя. Я съм направил. Хора, ние от Star Gaming сме малко повече хора, обаче не можем да се свържим. И зато и само ни двамата снимам сега. Да. Що ми сега би си чеш дървото е?
Да, той клип ще го качи в твоя правил, чули? Антар. Да, бе, чух. А? Да, чух. What какво стана така? Що лагната е кадми? Не, всъщност не. Колко дърво имаш? Не е преработен. 23. А? 23. Аз имам 22. Аз имам 28 вече. Браво. И аз имам толкова. Админ. Бахти админа. Марка Стълпа. Марк Стълпа. Да. Добър Стига, бе, аз като почна някакво дърво и ти почва също. Ами аз така дорах тук и ти дойде. И снова в АФК. Ще стане вечер скоро, тъй че трябва да се направим някакво убежище. Защото ако е хардкор сервера. Хардкор мисля, че. Не знам. Мене как ме убиха, като бях АФК. Много брутално е, че като си АФК те убият. Ами. Стакът си не внимателно. Ти бе? Събирам дърво. Къде? Ще намери убежище и да... Де ще се копаем? Закопай някъде, закопай се. Аз нямам кирка, чакай. Сега ще се направя кирка. Аз имам кирка. Аз ще се направя, чакай. О, диби крафтинг тейбъл, бе. Не, аз имам два. Да, значи моя е от тебе. А нищо, аз ще направя. Колко дърво имаш? Не проработен. 44. Аз ще събера един стак. И да, готов съм. Попаха да тренпиме. Чакай, че се прави кирка. Зомби ще му уби. Кой ако се телепортнах веднага? Заради зомбито. Ай. Ами е тук. Аз се щупих брадата. И аз. И за той почнах, за ти се. Тук ли? Аз. Кирка имаш, нали? Имам, да. Събер малко. Опа, сори. Нищо. Да, тая къща ще ни е за няколко. За няколко епизода ще ни. Да, после ще направим друга. Да. О, фак, зомбите ще ме уби, брат. Внимай. Не го видя, бе. На 4 сърца. Господко, де влези, бе? Нямаме врата. Аз на мен ми трябва къбълство. Да направиш такова с каменен меч искаш ли? Ами да. Или каменна кирка, кое избираш? Каменна кирка. Добре, чакай. Зомби! Добре го е. Абе, затворито и място е тук е. Изчакай. Трябва да има тук. Аз нямам дърт, не мога да се отворя. Добре. Чай да направя малко по-високо, бе. Аз нямам храна. Тук има ли рез? Не. Няма правим рез, бе. Да направим. Да, има рез. Аз направя. За какво ще правиш рез? Да има. Да има, нали ще мести къщата после. Тук като направиш рез, какъв е смисъл? И нищо после пак ще направя.
Лагна. О, нямам никаква храна, трябва ми храна. Аз. Ще направя такова спешт. Абе, иска пари навсякъде. Как? Аз ти казах, че няма смисъл да правиш резве. Тогава трябва да направим привид. Добре. Я ти я търсиш храна, е. Да се разделим да търсим храна. Чай да се седна хома. Седнах с хома. Аз не съм, чай се крепотрам. Тук съм. Взе. Бати къщата ли как не се отличава? То къща е скрита за тейто и дърво тук. Не съм виждал от тук, отдалече. Чао, биятел скелет. Не, машло. Ай, мастере. Ти имаш ли такос, Ротен Флеш? Не блеш, не. Те тъпте зомбите не пускат. Как да не пускате за ко? Да знам. Аз съм на 2 бучета. Трябва ми храна. Напиши на админа да им даде храна. Да, ще ми даде. Виж един пиши, админе, може ли храна? Тук и призит няма, брат. Как не? Бах ти. Трябва да скрим къщиката на къщи. Тя е скрита. Достатъчно. О, Да, намерих крала. Бах ти кефа. Ела тука. Къде изчезна? Уоу. Като съберем пари, ще направим 10. Оф. Как изпуснах кралата? Намерих Sugar Kings. Sugar Kings? Да. Обаче не виждам прасе или нещо такова. Не мога да намеря. О, аз ще почна сега да хабят и сърца. Защото нямам никаква храна. Намерих и лава. Браво. Насред нищото. Ей, сега ще умра човек. Няма мреше, ако има. Оу. Къде съм, бе? О, ще вече. После като мра ми вземи нещата, защото след малко умирам. Ще бъде първото ми умиране на сървайвала. А ти в хома ли си? Да, тук съм до тебе. И копам. Да, и викам, защото не те виждам, и викам, кой ти човек ще спаде копа. Не видим. О, ти как си скрил хома. Ние нещо много трудно да правим. Да. What the fuck? Ама аз ще ти довърша скриването.
То, виж. Да, ние откъде ще излизаме? Абе, няма ще за мен. Ето тъй ще се забележи, човек. Еми, да. Какво правим? Като ще го направи гад и нещо. Ти последното буче не са хъби. Добре. Ти три крафтинг тейбъла ли имаш, бе? Да. Лада. Аз чем за храна. Оставям се нещата в честа, защото ще умра. Ти ги оставя повече, трябва да скрит чест. Долу някъде. Тук потейто и напред. И сега. Така. Изчакай да направи сега един чест. Тук ли си? Да, тук съм. Ама направи само единичен. Ама аз направих двоен. Ако да можеш да щупиш едното блокче само преди да го отвориш. Защото всяка своя блокчетата. Не бе, чакай бе, ще успея, да. Слагай там. Ето, чакай. Щупи сега едно блокче, вече да ще можеш да го отвориш. Чакай. Може да го отвориш? Сега. Да, не мога. Еми, да, за ти казах единичен ден. Защото трябва да щупиш двете блокчета, за да го отвориш. Много трудно е. Да бе. Ако нямаш време, чай аз да го отворя, сега ще сложа нещата вътре. Аз направя каменни инструменти. Направи си. Ако искаш ще дам кълбостон. Аз имам. Колко имаш? Но. Оставям се нещата в честа, ако искаш вземай нещо. Ти ще остана 13 хелт, бе. Защото ми лагна. Аз съм колко хелт съм? Лагна ли че? Да, бе. Аз не мога да се мърдам. И аз. Хора, ние отново сме тук, лагна в сървъра. Сега вече пак ще разделим. Ще се видим в следващият епизод.